Напред, назад, излизам, да. АТВ-то карам курс 200, да. Баба ти кага. Казвате у дома, защото ти получи двойка на теста. Да, двойка на теста. И тя ще те си кара от 1 до 200. Знаеш ли колко ми пука? Да. Не ми пука, да, защото ти си лош и си калош. Бокс гоя, не ми пука, че ще припия отбой, защото ти си някакво чутко, ето може да хапе много лошо, да, но обаче не ми пука точно това. Защото не знаеш какво ще ти направя. Дам газ на бебето, да. Излитам с него за бургас. Не ми пука, че ти си наркоманче. Ай, ти изчезвай от тука. Да. Напред, назад. Ходя с АТВ-то, да. Карам го с 200. И не ми пука, че ти си наркоман. Аре, бегай. Така, нека да продължим рапа. Не ми пука, че аз сричам. Да. Не ми пука, че сричам. Част по български, защото ти си най-лоши яма в даскалото, да. Прием ти двамата, да. Няма ти казвам името, защото ти си най-добрия. Да знаеш, че ти си най-добрия, брат. Да знаеш, че си най-добрия. Карам АТВ-то, да, с 200. Не ми пука, да. Полицията идва, има арестува, брат. Ти си най-добрия, брат. Ето, стани тука, да. Паза си всичко у дома, да. Паза си всичко у дома, брат. Ти си най-добрия, няма какво да ти кажа, защото ти си най-добрия. Казвам ти го, да, защото аз ще да монтирам добре. С това ударя и си долу пехлапе. Да. Карам с 200, напред, назад. Карам с 200, брат.